Те са неразделна част от пейзажа на големия град. Всеки ден минаваме покрай тях, но колко често запомняме лицата им? Просещи от немотия или превърнали липсата на пари в бизнес? Деца, младежи и възрастни. В нашето съзнание всички те са аутсайдери, хора без идентичност. В следващите минути ще оставим малко встрани често разисквания въпрос колко пари си докарват просеците. Няма да тръгнем и по следите на просешката мафия. Ще се опитаме да надникнем в главите на тези хора. Ще изследваме поведението на другите към тях. За да отворим напълно вратите на този непознат за нас свят, ще прекарам 5 дни на улицата, облечен в мръсни стари дрехи и с късани обувки на краката. Ден първи. Понеделник, дъждовен и хладен майски ден. Още с излизането ми на улицата усещам негативните погледи върху себе си. Докато се шляя из центъра на София, се спирам пред църквата Света Петка. Вадя пластмасова чашка с левче в нея и започвам работа. Госпожо, добър ден, ще помогнете ли с малко стотинки? Жена на средна възраст пък прошепва през зъби да се хвана на работа, защото съм бил млад и здрав. Макар да знам, че съм в роля и целта ми е максимално да се доближа до ежедневието на просеците, унижението ме обзема. В момента, в който ние се почувстваме изпаднали от обществото, естествената реакция на човека е на първо място объркване, на второ място отчаяние, защото чувството за принадлежност към обществото, към социума е дълбоко залегнало у хората. Имаме нужда да принадлежим, да се идентифицираме с една по-голяма група. Имаме нужда да бъдем подкрепени от част от тази група. Минава час, още никой не е пуснал и стотинка в чашката ми, а дъждът прави минувачите още по-негативни. На който е забрави да. Сега ли ме да отвъж? От 10 човека един човек. Лошото време е най-големия бич за просеците. Тогава шанса да изкараш пари е сведен почти до минимум. В края на деня се запознавам с още един колега, 17 годишен бивш наркоман. Херинго. Ама пушиш или бодеш? И пуших, после почнах се ботвам и влезнах в суходол и спрях. Момчето се хвали, че заработвал прилични хонорари с просене и миене на прозорци на коли. Докарвал си по 40-50 лева на ден. Рекорд имаш? 380 на нова година точно. Колко? 380 на нова година. Иначе такива като не са празници, до стотина, аз съм циган. Ама смиене или с просене? И смиене и спросене. През последните 2 години в София са регистрирани 326 непълнолетни просеци. Само за последния месец социалните са отнели от родителите им 2 бебета, с които се извършвала просия. Проблемът е, че също и ние гражданите като такива помагаме на този процес, като даваме съответни средства, с които мотивираме хората да излезнат на улицата или пък някои от тях участват и в организирани групи, които системно ги извеждат на улицата. Ето тук има един до паметника го остава. Тук има един кестрир на акордеон. Него го остава така за бачка за някой. 2-3 дена, тук 2-3 дена някъде. Ден втори. Опита за успешна просия пред църквата не даде резултат. Затова трябваше да измисля по-оригинален начин да получа милостини от хората. Ходейки по Витошка, случайно се натъквам на познат колега. Оставам, че. Подсказва ми, че смиене на автомобилни стъкла ще печеля най-добре. Насочваме към кръстовището на Драган Цанков и Евлоги Георгиев. В случай хората са сигнали, че са значени какви си ние. Колкото и те са сигнали много не ги гонят стара. Но така че стават повече толкова по-добре. Нали? Когато гледате здрав прав, ръка и супер. Кой ще да... Чао. Съветите му безспорно са адекватни. Защо обаче решава да помогне на един конкурент за наята, вместо да се опита да го извади от играта, докато все още може? Те са ви въвели в техния свят, което отново е апел вие да по някакъв начин да застанете в определена позиция спрямо тях или да изграждате отношения. Хората, които познават недоимъка, са по-склонни да оказват съдействие на другите. В
В добри дни този 33 годишен мъж си докарва около 50 лева. На бъдни вечер пък се прибрал с 200. Той също е бивш наркоман. Прекрачвал е закона, главно с кражби. Казва, че заболяване на костите го е докарало до положението, в което е сега. Единият му крак е целият в рани и е сериозно инфектиран. Сега малко хубаво рече ме накацаха и не мотива, да ме страхата да ме напръква черно. Че да издавам да ми дава, че нещо, което не мога да махна. Темата за лошото време е основна в разговора. Дъжда е на път да провали още един работен ден. Сега виж какво е връха. Миналата колата това. По-забързани, по-таки иначе за изразходи. Мъжът ми предава и някои от ключовите тънкости в просенето. Трябвало да гледам хората в очите и да им се усмихвам, независимо дали ще дадат милостиня. Тези изисквания обаче затрудняват повечето ми колеги. Нека се замислим за тези хора, които са виждали лица, изразяващи безразличие, лица, изразяващи презрение, лица, изразяващи отвращение, продължение на години наред. Дали те вече са способни да се усмихват и да бъдат мили? Вероятно някои от тях развиват такива, как да ги нарека, вторични умения за това да предизвикат милосърдие у някои хора. Вероятно те развиват свои собствени стратегии. Ден трети. Решен да се вслушам в съвета на по-опитния и въоръжен с бутилка веро и приспособление за почистване на прозорци, започвам работа след сутрешния дъжд. Кръстовището ме зове. Първата крачка е направена. Успявам да вляза в макар и кратък контакт с някой от шофьорите. Добър ден, да ви измия прозорчето? Дай поне да го измия, като че ми даваш. Мерси, чао, лек ден. Вие олицетворявате нещо, в което човек може да се разпознае. Никой не би искал да се разпознае в един наведен човек, който олицетворява страдание, който е превит. Господине, да ви измия прозореца? Гледам, че е мръсно четвата. Нищо, аз да го измия, за пари никой не говори в същия. Да, от мен да мина, днеска безплатно. Мерси, жити здрав, чао. Окуражен от успеха, ставам все по-нахален. Притеснявам ли ви много? Дайте поне да го изчиста. Един такъв живот на улицата предполага една дълбока промяна на личността. Вероятно при някои от тези хора се развива едно усещане на това, че те се чувстват комфортно в тази им роля, колкото и парадоксално да звучи за нас. Ако човек много дълго време е бил подложен на отношение, което го унижава, го поставя на ръба на човешкото, бих казал. Той много лесно може да направи една крачка към това, което бих нарекал животинско в кавички. Доста шофьори затварят прозориците си веднага, що ме забележат, започват да ровят в мобилните си телефони, ругаят ме, правят се, че не ме забелязват или просто гледат намръщено. А някакви стотинки случайно да имаш да ми ядеш? Нямаш. Истинската дума е страх, защото тези хора представляват за нас нещо, в което ние не искаме да се огледаме. Точно защото те ни напомнят, че има неща, които не бихме искали да приемем в образа, който ние изграждаме за себе си. Без значение дали си агресивен или учтив на кръстовището, колегата с патериците се оказва прав. С миене могат да се изкарат добри пари. Денят приключва, джобът ми е пълен с монети. За 3 часа измихме само 3 стъкла, но за сметка на това получихме 12 лева и 63 стотинки. На пръв поглед 12 лева изглежда скромна сума. Помните ли обаче, че преди 10 дни музейните работници протестираха заради ниските си заплати от 450 лева на месец? Това прави по 2,55 на час. Излиза, че ако миеш прозорци на коли, изкарваш повече, отколкото уредник с висше образование. Ден четвърти. Отново дъжд. Кръстовището ще трябва да остане за друг път. Минувачите продължават да не ме забелязват, но на 4-тия ден полицията вече не ме подмина. Може просто получаваме сигнали. Заради това е цялата работа. Разбирате ли? Да. Ако няма сигнали? Ако няма сигнал, работите си и това е. По закон полицайите трябва да ме предупредят писмено да не извършвам дейността си. Ако в рамките на една календарна година ме заловят да прося 3 пъти, ме очаква присъда до 2 години пробация. Разговорът на ти между униформените и другия хванат колега ми подсказва, че той е техен стар познайник. Вие с него май се знаете отдавна. Щом сте на ти. Той си е редовен.
Полицаите започват да пишат предупреждението. Пропускат обаче да проверят дали съм криминално проявен и имам ли съставен друг протокол за просия. Сега на него ак ли му пишеш? Не, също. Пак предупреждение. Нищо, че си го познавате. Не го проверихте. И тебе не съм те проверил, нали? Да. Трябва ли да... Да, ясно. Явно може и да го отчетем като пропуск в дейността. При нас има констативни протоколи и протоколи за предупреждение в един азбучник. За всеки един просек и скитник имаме всякаква информация с пълните му лични данни. Имате ли данни, информация, колко души са осъдени и са получили присъда 2 години пробация? Не, нямам данни, но по това, което съм разговарял с колегите от общината и от сектор детска престъпност, няма такива. Разкриването на организираните групи за просия е сред най-големите предизвикателства за органите на реда. Такива сигнали не са получавани в общинска полиция, макар че на улицата тази тема се обсъжда свободно. Просто гледате мандесари по улицата, работят за него. С инвалидните колички, то се някой взима парите на защото са зависими. Изкараха ме за Гърция, ма ги зарязах там. Аз си изкарах 20 евро, той вика, ако се говориш с жена си, кажи, че си изкарал 7 евро. Кога ми е дала вера? Учител ли си му си? 2 дена. 2 дена му се учиташ. И на третия ден с Богом майка. От началото на годината общината осигурила работа в строителството на 62 просеци. За тези в неравностойно положение пък социалните служби предлагат подслон, храна и медицински услуги. Но пък доста от просеците бягат сякаш от вас. Бягат, защото това, което ние предлагаме, явно не е толкова привлекателно за тях, защото ние не предлагаме пари, ние предлагаме друг вид социална подкрепа, такава каквато и законът ни позволява да я направим. Така че това, което ние им предлагаме, за тях не е измеримо, съизмеримо спрямо тяхните очаквания. Аз съм на 52 години. Ма какво, пак му бачкаш нещо, какво е? Аз можем, ама... Изпращате у бюрото по рода и ако си намериш работа, се оправи. Действително улицата е привлекателна за тях, защото там те имат един доход за тях приличен и не намират смисъл да търсят друга реализация. Ден 5. А някакви стотинки случайно да имате на Последна страница на дневника. Ще я допишем заедно с хората, които пожелаха да поговорят с просека, поне за кратко. Какво се фанах нещо точно да лъчи? Защото това съм се фанал, това си скарат пари горе-долу. Всеки те навиква беги и беги. Какво си дъвка са? Докарахме до тук, какво да направим? Да излезеш от дъвката. Да сме живи и здрави. Благодаря ви и на вас. Ти си хубаво момче и намери здрава почва. А що ми дадохте? Приятен си ми за това, искам по някакъв начин да ти помогна. Няколко разговора, 5-6 измити прозореца и още близо 15 лева в джоба. Дай някакво лев на мене. Колко ви трябват? 10? Аз цял ден седя за 10 лева тук. А вие с какво занимавате? Писател. А той беден, гол, бос, лишен от имота. За да бе полезен, дал си бе живота. Знаете ли на кого е това? Как сте писател тогава? Мерси. Сред първите последователи на християнската църква са били именно прокудените, бездомните, прокажените и просещите. Затова събраните монети дарихме в православен храм. Величието на една нация се измерва с начина, по който тя се отнася към най-слабите си членове.